Бомби зад ограда. Това нито е мъжко, нито е достойно, нито е човечно, нито е етично. Който търси конфликт с някой може да го намери. Знае го къде живее, дотиде да го търси. Няма по-долна твар от тази, която е най-подлата. Това е змийска постъпка. Да дойдат, вместо да си гледат техния матч, да се качат на бариера, да метат, да фърлят, да ударят хора, да разбиват глави отдалече, като курви, не като мъже. Това ли са великите фенове? Това ли са великите хулигани? Това са най-великите помяри на света. Няма такава публика курвечка като Локо Пловдив. Локо Пловдив, педераци, курви! Ще умрат армията! Какво ти кажем, бе? Не го ли виждате? Качил се отгоре и метат бомби, бе! Ела вътре, влезли, купи си билет. Това го направиха уния от рад, размаха в сектора на Звезда, като искат да се бият. Метат оттам отгоре, метат като жени, бе! Като жени метат, бе! С камъни, разбиха главата на момчетата. Бомби метат, такива бомби метат. Стъпиха автобуса, като имат конфликт с него да си го решават. Какво правят? Къде е полицията? Какво става? Има 200 км до Пловдив. Искам кожи на ченгел. Ако не си свърши работата полицията, маляте на полицията, маляте на министъра, маляте на държавата, майката да имаме на всичките. Отдел ще метат. Ще замерят деца с камъни с бомби. Да направят нещо мъжко, бе. Какво е това нещо, бе? Какво е това нещо, бе? Какво е това нещо? Какво е това нещо, те питам? Нормално ли е? И полицията нас не ни пуска да излезем. Ще ни замерят с камъни, като пътпадъци. Оттам отгоре, искаш да се биеш, ела бий се. Кажи, искам. Що ще замеряш деца и жени вътре, бе? Що ще замеряш? Аз не мога да променя това там в истина, бе. Това не е хулиганското, това не е мъжкото. Има хулигани в Русия, има хулигани в Англия, да вземат пример от тъй, като искат да бъдат хулигани. Това не е хулиган, това са жени, най-долна проба курви са това. Ако искат 50 човека да заповядат... По-мъжко му беше това? Какво беше мъжкото това? Да заповядат утре. Хората гледат матч, следят си и ги биеш в главите с камъни отзад. Това не е мъжкото. Това не е етичното. Да не говориме, какка законност няма. Полицията ни спира нас, вместо да ги изгони тек. 20 минути ни спира тук на вратата. Не ни пуска да излеземе навънка. Им се могат да си тръгнат. За какво става на въпрос? За какво става? Искам вътрешния министър. Значи, МВР да покаже, че действа. Има 200 км до Пловдив. Искам им кожите на ченгел на тия буклуци. Майката е на свинска. Няма нищо мъжко в това, което трябва. И тя се държи за мъже. Това са курви. Никакъв инкар за тия. Това са курви. Който не иска да се бие мета камъни е курва. По 30 метра. Това е курва. Курва. Няма нищо доблестно да разстреляш един човек от 30 метра, който се насъпие с него като мъж. Няма както доблест. Затова ние не можем да бъдем доблест с них. Няма нищо мъжко. Това е курвенска постъпка. Никакъв инкар за тия. Искаме кожите им искаме. Какво трябва да стане? Да ги арестуват, да ги карат. Има ранени хора, бе. Има човек ударен в окото ми. Щупен череп има, бе. Автобус има чупен. Има 30 коли щупени тук. Какво е това? Има съдебна отговорност, има закони в тази държава, бе. Кой трябва да ги спазва? Кой трябва да ги спазва? Кой трябва да следи за тяхното спазване? Министъра си върши работа. Сектор Г една година не е имал. Никакъв проблем. Аз какво съм виновен? Има си пръсте. Мача има Пловдив. Мача има Пловдив е в Благоевград.